Здравейте на всички! Днешното видео ще ви покажа как ще се бодисам две воблерчета тези. Ще се опитам ето такъв цвят като слънчева рибка, слънчак да ги направя. Ще гледам от снимката и почваме. Какво направих? Почнах първо с жълтото. Ето така, тук съм оставил за друг цвят. Сега този цвят зелено ще използваме и тази мрежа, ето така, да направя малко ефект. Дай сега ще го сваля долу в воблера, ето така ще го направя като люстички. С зелено ще мина. Сега включим компрес. Един другия.
сега... Ето... Този шаблон трябва да направим друг ефект. Ще използвам оранжево. Или такова, или такова. Кретек. Но преди това, е това синото. Ако нямаме такъв цвят, трябва да се разбъркаме. Вижте какъв цвят е. Светло синьо. Това ще ето тук точно, където оставих по бяло, тук ще го мина с това синьото. Сега с това синьото, както ви казах, ето тук ще ще искам още малко. След това вече с този шаблон сега ще покажа ефекта с оранжево, ще го направим. Ето тук на този лист ще покажа сега с оранжево как ще стане. Ето такива рати трябва да направя на воблерите. Как ще държа. Това е по-скитно. Това малкия с мрежата по-добре става даже, отколкото с този шаблон не ми е хубав, но нищо пак ще стане. Горе ще го понаправим така. Сега ще бодисваме с черно. Ето това черно ще сложим сега. Сега с ето е шаблончета. Направя едни точки, дето имат
Е, така ще я направя. И с бяло. Е, така едно бяло. Сега в другата страна. Сега и на този направим. Сега трябва да смена цвета с черно. Сега пак с тези шаблони. Ето този. Затова. Просто ще преместа леко напред. Ето така. После ще ви покажа защо. Сега с черно. И съответно ще бъде сами и това. И видите. Ето така ще направим. Сега ще обърнем от другата страна. Същата начин. Давам леко напред. Ето така. Добре се получи. Сега е маника. Същия начин. Просто както е било, малко напред давам. И в другата страна.
може би да сложа ето такъв. Това е зелено с зелено брокатено с черно брокатено отгоре да го мина и това ще е завършка вече. И слагам очички. Това е на малкия тук, ще направи ни чертички леки. А така, просто да има нещо, да не е голо. Сега е този флуоресцентния. Просто с нещо трябва да направя две точици. Не знам дали ще мога. Така малко боя ще взема. Ето тук накрая виждате ли добре, тук ще му сложа по една точка. Червенко. Ще обърна от другата страна. Сега остава да направим очичките и после лакирането. На това големия, по-големия очичките ще ги залепим, а малкият трябва да направим. Та, бяло ще ни трябва. Трябва да видим какво е на тук. Ето тук някъде ще сложа малко бяло. Винаги пробвам някъде настрани. Мисля, че с това ще стане. Даже с по-голямото. Ето едно. Едното око. Другото. Достатъчно е. И черно. Разбира се. Ето тук имам малко черно. Така. Я видим колко голяма точка прави. Това е много голямо. Вземи по-малко. Я да видим обратно. С това ще направим.
ученцата. Първо трябва да ги изсуша. Ето го маничкия, е готов за лакиране. Сега на големия ще залепим очичките и той ще е готов. Това е. Готови са за лакиране. И с накрая на края вече ще залепя лопатки. Тук съм се разбъркал малко смола. И мачвам. Ако се наложи, има пропуски, втори път ще умина с смола. И вече няма да има. А времето е достатъчно горе, смолата много бързо тяга. Не е като зимата, зимно време е мъка. Ето така, чай се изчакам да се завърти. Ето лакиране са и след като изсъхнат ще залепим лопатките и воблерите ще бъдат готови за риболов. Завършихме ги воблерите, изсъхнаха, сега ще им лепим лопатките. Този ще е с тази лопатка. Този, признавам се, не става много хубав, тук го маскирах малко, горе-долу. Добре, този става много добре. Супер, сега съм се разбъркал. Ето кой е лепил от Lidl, го бях взимал двукомпонентно. Ще залепя лопатки. Те лопатки, както съм казал, много хубава игра правят, но много трудно се настройват. Е, сега така ще залепя. Това е, сега ще я сваля. Ще намажа е така вътре. Така. И слагам. Гледам това да е точно средата на лопатката. Това ще го оперим излишното, което изплю. Мисля, че е добре. И така е добре. Това ще го оставя тук да стегне и да лепа другата. По същия начин трябва да позиционирам добре.
Е, това мисля, че е добре. Само ще почиста, че го пипнах. И ще попълня тук отворите, тук отстрани, защото остават по-големи. Просто ще ги запълня с лепило. Това е прозрачно. Това е. Идеално. Еми, това беше за тези цветове от мене. Този просто шаблон ама изпорти. Трябва да правя нов шаблон. А този го правих с мрежата. Стана много добре. Дано ви е харесало клипчето. Довиждане и до нови срещи. Subscribe now.